Силните емоции на офрода ни завладяха още през 2003 и от тогава участваме във всички състезания, както в националния шампионат, така и в всички останали състезания 4x4 за джипове. 2 години поредни, 2006-2007 година, ние сме вице-шампиони на България по офроуд. Ами в офроуда няма лесно. Като почнем от самата подготовка на автомобила, доста е така на високо ниво, защото там може би са най-екстремните условия на изпитание на един автомобил. Най-спокойни се чувстваме за двигателя, когато той работи с едни добри смазочни материали, както са Политрон. Това са едни масла, които ние изпитахме 2007 година на офроуд състезанието във Варна. Там на нас ни се наложи да го изпитаме на 100% като продукт, защото автомобила ни остана последните 15 км без охладителна течност в водната система, поради изчупване на водната помпа. И съответно, оттам нататък аз рискувах като пилот на автомобила да завърша състезанието, защото ние водехме в това състезание и просто си казах или. Финиширахме състезанието, спечелихме го, оказа се, че и мотора ни е здрав, което крайно ме изненада. И от тогава съм правил доста експерименти с тези масла, както в двигателя, така скоростните кутии, хидравличната уредба на автомобила, диференциалите. Това масло и продуктите на Политрон, както Греси и други, се оказва, че имат много специфични смазочни свойства, които карат автомобила да отдържа на всички тези сурови условия, които създава природата. Това са кал, вода, пясък. Просто там се намалява пъти повече триенето и автомобила може да бъде натоварен на 100% с неговия си капацитет. И от тогава, втори сезон, ние караме основно с Политрон продуктите, защото те се доказаха пред мен, че това е един продукт, който много добре се държи в такива екстремни условия. Така имаме един случай на един наш колега, офроудър също, където неговия автомобил след спукване на маслената магистрала изхвърли цялото масло на двигателя. И автомобила запази свойствата си, не се повреди въобще, остана си със същите параметри, след като беше отстранен дефекта вече и му се доля пак Политрон масло. Той беше го изхвърлил на 100% всичкото и продължи да се състезава в едно така доста тежко състезание Шумен Трофи. Това показва, че дори без масло автомобила пак си запазва техническите показатели. Когато остана двигател на нашия колега без масло, той беше изминал пробег от 22 км, което крайно ме очуди как мотора не затегна и остана така до края и след като му се добави масло беше отстранена повредата. Сезон 2008 ние сме подготвили изцяло нов автомобил, който кара основно с всички продукти на Политрон. Двигател, скоростна кутия, хидравлична система, преден заден мост, спирачната система с добавки на Политрон. Първото му състезание, което беше във Варна, ние просто не сме и очаквали да имаме някакви проблеми, но при пълния преглед след самото състезание то показва, че си отдържа на качеството и просто няма по-добро от него за момента. Там, където има Политрон, няма проблеми.